Пуснал съм бе, тата. Готов съм, ти... Аз мисля, че и тази батерия е перфектна. Ами да му купа една такава и... Тая ще държи по-дълго време. Много му вземеш 1600. Добре ли ти с нея? Колко време си тука? Колко? 10 минути. Дела, аре, ако не става за летене, ще ти имаме дни. Дойде ли имаме някакъв шанс да полетиш 15 минути, 10-15 минути, ама ако се забавиш 20 минути, няма да си виждаш самоледа. Ама на кое е около връзно си? При младото си? Кой е студио? Какво бавен заход, направо като лайнер. Так? На British Airways. Да бе, знам.